Ще готви... Какво ще готви Севде? Микрофона на Севде може да... Ще готвя вкусен сладолед и една прекрасна салата. Вече се чувам, нали? Салатата Севде, докато нощите получи микрофон. Добре дошли, уважаеми гости и приятели. Добре дошли на нашите гости от чужбина. Много благодаря, че фирма Форбет дава възможност българската домакиня да се докосне до това невероятно бижу. Искам да им поднеса един специален подарък. На вечерието сме на един от най-светлите български празници, това е 1 март. Една красива дупчанка ще ви поднесе мартенички. Мартеничката е за здраве, за късмет и за щастие. И моля, ще имате и офисни мартенички. Кажете на колегите ни във Форберт да произведат още машини, защото българската домакиня е невероятна и във всеки български дом ще има термомикс. Сега ще си заредя рецептата, като предварително всъщност рецептата е заредена, само трябва да кажем какво от това, което е заредено, ще направим. Ще направим първо една страхотна салатка. Дали се вижда? Дали обичате броколи? И дали обичате да ги ядете сурови? Надали някой се сетил, че има една страхотна салата с броколи, която е много вкусна и много успешно показваме и демонстрираме на нашите срещи с нашите домакини. Казваме начало и оттам насетне машината ни води. Това водено готвене е много хубаво, защото е удобно както за опитни домакини, така и за домакини, за деца, които никога не са ползвали някоя рецепта. Първото, което трябва да сложим в нашия съд, това са броколите. Предварително сме си измили и сме направили на малки розички нашите броколи. Трябва да сложим 300 грама. Имаме 270. Ето броколчето. Веднага казваме на машината да, броколите са сложени. Сега трябва да сложим червена чушка. Червена чушка, ето как сме нарязали чушката. Само нулираме, за да може да сложим нашата червена чушка. След което трябва да сложим ябълка. Къде е ябълката? Слагаме ябълка. И естествено за разкош слагаме ядки. Може да сложим кашу, лешници. Ние слагаме ето тези ядки. След което машината ни казва, че трябва да сложим малко зехтинче. Нулираме си хубавата. Трябва да сложим 25 мл зехтин. Ето, станаха 28. След което трябва да сложим ябълков оцет, винегрет или нещо, което ние имаме и искаме да ползваме, 15 мл. Дозираме. Така, още 10. Ето, готови сме. И сега трябва да сложим лъжичка мед. Кой обича салата с мед? Чудесно! Ние също вече от момента, в който имаме машината, си ползваме тази салата с мед. Само, че той е качествен и част от него се е захаросал. Я да сложим още малко. Трябва да сложим лъжичка и половина мед. А след това ще сложим нещо, което не във всяка кухня го има и нещо, което не всяка домакиня използва, това е горчицата. Но повярвайте ми, че комбинацията на мед и горчица е невероятна и
нашата салата ще бъде много балансирана. Лъжичка и половина слагаме горчица. Казваме на машината, че да, сложили сме горчицата, трябва да сложим малко сол. Всеки може да замести всяка съставка от рецептата с това, което се употребява в семейството и в него самия, като може да си направите и писмени бележки и от днес насетне вашата машина ще ви казва: моля, не слагайте ме, сложете това, което вие обичате да използвате във вашата фамилия или във вашето семейство. Това е хубавото на машината, че може да си напишете забележки към всяка рецепта. И слагаме съвсем малко черен пипер за вкус. Ето, слагаме малко черен пипер за вкус. Това са всички съставки, които трябва да сложим. Да видим вътре в цялата как са поставени съставките, видеото, видеооператора. Забележете, нищо не е подредено, всичко е сложено едно след друго. Като сме абсолютно сигурни, резултата винаги е един и същ. А това е страхотна салата, балансирано вкусена и невероятно вкусна. Сега за 5 секунди на 4-та степен на ножа нашата салата се обърква и само след ние сме готови. Представите ли си? Ние сме готови. Казваме напред и ето, забележете. Перфектната салата, перфектна. Салата имаме. Сега ще подам турбата на моите колежки, които ще я разсипят и ще дадат да пробвате салатата. Всеки, който иска да яде здравословно, да готви бързо, лесно, вкусно, може да ни покани на демонстрация, ще покажем на вас и вашите приятели. И знаете ли какво друго се случва? Когато миниме цялата рецепта, ето тук дали може да се види, може да видите, че в тази салата, в една порция от тази салата, има само 107 калории, имаме 7 грама мазнина, 4 грама протеин и фибри 3,1 грама. Тоест, балансирано може да се храни всеки човек от вашето семейство и да избира коя рецепта иска. В момента са пости, вие може да кажете: искам постно меню, искам меню с месо. Машината ще избере вашата рецепта. Браво, Сърде, благодаря ти. Нонче, дойде твой ред. Нонка Гърбешкова. Благодаря, че съм част от това